Lele, защо ме какъв какво правиш? Погледни тя с чупи фитнес. Направи, това ми е най-добрата форма до сега. Не, ти си прекрасна, обаче... Леле. Аз винаги съм била мъничка. Ти винаги си била мъничка, но сега ми изглеждаш още по. Това не е кокали, това е мускули. Това така те искам. Ето ти кафе. Кафе пиеш ли? Чакай да не си на някаква специална диета сега. Не, кафе не пия, защото аз и без това съм много емоционална. На вода ще я кагаме. Искаш ли чай? Можем да ти направим чай, ако искаш. Може. Докато си говорим. А ти ми разкажи за това интересно нещо, което стартира сега от 22-и. Инста Куин. Шоу, което е много свързано с теб. Много ми е важно и ми е много развълнувано за това шоу гала, защото смятам, че то може да има много добър възпитателен характер. Сега ние ще съберем на едно място нашите актуални ангели в момента, които са най-популярните момичета в Инстаграм сега, но същевременно ще съберем и 5 обикновени момичета, които ще минат през редица изпитания, за да вземат короната. Ами много интересни неща сме им подготвили. Например, ще трябва... да се учат да се гримират с Цецо Андреев. Например, ще трябва да се правят косите сами, после ще трябва да представят продукт. Любен Дилов син ще ги учи как да пишат идеални статуси за Фейсбук. Въобще всичко ще бъде много насочено към социалните мрежи. И най-вече ще обърнем внимание на това колко внимателни трябва да сме с социалните мрежи. Защото тези момичета в момента имат толкова голямо влияние, те не го създават и често го използват по... Погрешно, гала, за съжаление. И много ми се иска, моята така много голяма амбиция в този проект е да покажем на момичетата, че може да си популярен в България, може да имаш този свят, за който те толкова много мечтаят, да ги дават, да ги гледат, да ги харесват. Без да се налага да спи с някого за пари, без да се налага да си правила толкова много нехубави компромиси със себе си, а просто с това, че успяваш да увържиш аудиторията си с интересно съдържание, с това, че си, например, влогърка, с това, че си блогърка и те се интересуват от теб и сядат и те гледат. Ти ще водиш цялото нещо, ще си водеща. Да, аз ще бъда едновременно и водеща, но и участничка в реалитето. Много съм развълнувана, защото за пръв път ще ме видите на екран. Не като човека миглена с многото му емоции. Ще гледам и кадрите, Меги, но ти ми разказвай, да. Ами ще ме видите като... Онази, която се даде Мекс, онази безкомпромисната, онази, която много работи, ще бъде много... твърда и взискателна към момичетата, защото много искам да ги науча да работят. Много искам да ги науча. А сега ние за тези 5 години вече го има проекта, може би 4, откакто го има проекта, толкова много момичета буквално ми минаха през ръцете. Има ли много желаещи и сега да участват, освен момичета, които са минали през ръцете? О, сега за реалитето... Гала, наистина не може да повярваме, но над 2000 човека има записани. И само 6 ще избереш. Само 6 ще изберем. Дори трябваше да изберем 5, но просто си намерихме и 6-то момиче, което не можехме да преценим кое е и ги избрахме двете. И дори кастинга свърши, продължават да се записват момичетата, което за мен е много добър знак, че момичетата вярват, че все още нещо може да се случи, че не е нагласено. Защото повечето хора се казват, абе, то е нагласено, те ще изберат, но много се записват. Дори много мънички момичета под 18, примерно 16 годишни, 17 годишните, направо толкова много са облуднали. Ами сигурно, защото това е техния свят. Да, и това... И това е някакси света на момичетата сега. В смисъл, всеки иска да е популярен в Инстаграм, всеки иска да събира лайкове. И въобще този свят им е много интересен, но някакси гала, според мен, много често влизат неправилно. В него тръгват, за да съберат повече лайкове, да се разголват, да се събличат. И това е много зло. Сигурно, ти слагаш тая възрастова граница, 18, но въпреки това има и по-малки момичета. Случая с Сузанита е такъв. Тя беше едно от момичетата, знам. Тя вчера беше наша гостенка, между другото, с Шинай Орхан Мурат, майка си и баща си. И говорихме доста. Беше ми интересно с нея да говоря, защото много неща ми бяха неясни. Странна ми беше тя, защо се случват някои неща, защо избира този път. Но тя е една особена компилация. Виждаш едно дете, по всичко личи, че е дете, а всъщност навън се опитва да извади една жена, която дори не се е формирала и понякога това разминаване дразни очевидно много хората, буни духовете. Вие защо не се разбрахте? Защото тя вече не е в проекта. Аз тук имам много... много смесено мнение по същия начин, но мога тук твърдо да кажа, че Сузи беше един експеримент за нас да вземем момиче, който е под 18 години, който, за съжаление, се оказа несполучлив. И то не защото
Например, колкото и странно да прозвучи, може би много хора ще ме осъдят за това, но аз има нещо в Сузи, което страшно много харесвам. В смисъл, аз и симпатизирам. Сега има някои граници, които прекрачва, но аз наистина и симпатизирам. И много държа да кажа, нали, извън всичко, което ние сме я виждали, тя е една момиче на 15 години, което работи. Двамата и родители са болни. Тя изкарва пари и им помага. Аз много я уважавам за това нещо. Според мен обаче Сузи, може би заради целия стрес, който е покрай нея и заради това, че още е мъничка, много често нарушава границите. Сега едно е да покажеш среден пръст, защото се опълчваш срещу системата, защото искаш да се покажеш като бунтарка. Съвсем друго е на 15-ти да се съблечеш по гърди. В смисъл, това вече е пример, за който ние не можем да станем, не искаме да станем дори... Ние не трябва с нея, казали, да, защото това... все пак вие сте, аз не знам на колко е майка, но сигурно съм на тази възраст, имайки предвид, че дъщеря ми е само 5 години по-голяма от нея. Докато ти си много по-близо до нея, говорили, казали някои неща. Ето това е всъщност нещото, заради което се разделяме, защото аз не съм от хората, които при първата грешка ще отрежат връзката с някого. В смисъл, аз самата много път съм минавала през помията, ти си виждала... от моето развитие. И не смятам, че когато човек направи грешка, сега човек не е идеално добър или идеално лош. Не смятам, че когато човек направи грешка, ти трябва да приключи с него. Обаче... Не говорим на 15. Тези грешки са грешки на съзряването, глупост понякога, липса на ориентация. Всичко мога... Аз също съм човек, който не обича да съди и всичко бих простила, но ти къде се размина с нея? И според мен, когато си толкова популярен на нейните години, очевидно хората имат интерес към теб. Не може ние просто да я отхвърлим и да кажем спасявай се, защото тогава тя ще продължи да дава този пример. По-скоро, според мен, е правилното отношение там е някой да говори с нея и тя да промени това отношение. Но тя не иска. В смисъл, нейното отношение към момента, например, за мен беше изключително болно, аз дори мога да го споделя, защото знаеш, аз винаги съм искрена. Аз тръгнах да говоря с нея по темата, защото тя след проекта изчезна, тя има и такива нейни състояния, които изпада под влиянието на някакви неща. Тя изчезна, опитах се после да говоря за голите снимки с нея, тя беше тази, която скъса връзката. Така ли? Да, тя каза, аз няма се променям, аз съм си това, не ме интересува какво показвам. Обаче, когато вече се дава една допълнителна публичност от телевизията, когато вече участваш в такъв проект, това отношение е по-скоро безотговорно. И за това там се прекъснаха така нещата, защото... Не защото тя е направила нещо, а по-скоро защото към момента не иска да разбере, няма желание да го по някакъв начин да го регулира, по някакъв начин да да се замисли над него. Това е иначе много ценни неща намирам аз в нея, дори и към момента и така ми е... Добре, сега трябва да видим една реклама. След това имаш много интересни неща и други, които правиш. Един експеримент чужд, който искаш да адаптираш тук, да го направиш у нас. Много, много любопитен. След рекламата ще разказваш. Продължаваме. Бързаме през рекламата, си кажем смек с разни женски неща, но сега се връщаме. Говорихме за ангелите ти, за това, което предстои, за избора на тези 6 момичета. Стискам палци, всичко да е по най-добрия начин. Да, много ми се иска само още 2 думи да кажа там, защото е наистина важно. Всъщност хората много често виждат този свят като нещо лъскаво и много лесно. Това реалити ще им даде поглед отзад, зад кулисите и ще им покаже, че на тези момичета и на всички хора, които са в публичното пространство, действително им коства много, за да са това, което са и да събират цялото това внимание върху тях. Така че ще ви покажем и другата страна на красивите момичета и на лъскавия живот. Еми, нека, като искаш да си инстакуин, короната не е толкова лека. Наистина е, понякога изглежда много бляскаво, много красиво. Тая пък по цял ден само се снима и си кача, въобще не е така, особено ако нещата водят някаква посока, има мисъл в това, което правиш, но ти ще ги учиш на тези неща. Мекс, заговорихме за Сузанита, за това, че сте се разминали. И аз ще върна на един друг скандал, пак свързан с твоя ангел, Аси Капчикова. Ние сме говорили с нея. Тая неразбория, тая словесна битка между вас в социалните медии. Разбрах, че сте заровили томахавката. Да, заровихме томахавките по един доста странен начин. Между другото, засякохме се, понеже салона, в който тя ходи, е точно до салона, в който аз ходя, така засякохме се. И не беше доста приятно засичането, започнахме да се караме, но пък в това каране успяхме да се изясним.
Общо дето двете ти казаха, че може би... Упрека беше, ти не си платила, а ти казваш, ти не си свършила. Това си спомням. Да, точно това беше упрека. Извън, нали, обидите, това можем да извадим като... Да, точно това беше упрека. И за мен е много важно това да се изчисти, защото някакси... Аз я, може би, в афекта си пусна и несилни думи в медийното пространство. Дали не, че аз съм некоректна, че дължа пари. И между другото, аз се радвам, че с него изчистихме, защото с нея се казахме, че може би и аз не съм постъпила правилно, защото е трябвало да се обади и да кажа, аз я не се свърши работата, вместо 30 рокли и фотосесия, сложи само две неща. Обаче кажи за тези две неща колко ти дължа. Да. Докато аз си помислих, че тя може би го е направила нарочно, не го е приела сериозно и се обидих тогава. Тя пък от своя страна... Чистолюбието ти са, егото се завеща, тя също. А тя ми е симпатична, да, тя прави доста страна. Добри неща и благородни каузи. Аз много я... Преди да стана всички тези неща, сега нямам такова отявено мнение за нея, но преди да стана всички тези неща, имах много добри отношения с нея, много приятелски, дори мога да кажа отношения с нея. Тя е от тези жени, които не си мълчат в името на това да изглеждат някакви. На мен това много ми харесва в нея. Харесва ми, че си казахме всичко право в текст. Нещата. Абсолютно ги изгладихме, стиснахме си накрая дори ръцете, с крясъци с неща, но се разбрахме и сега мисля, че се планират. Кажи ми за този експеримент, преди рекламата казах за него. Аз горе-долу попрочетох, не съм знаела за него, любопитно ми се стори, но ти разкажи. Това е нещо, което аз много искам да направя още от дипломната си работа в университета. Това вече минаха 5 години от тогава. Аз за 5 години сега не намирам време да го свърша. Това е много интересен експеримент, казва се Бобо Дол. И в него какво се прави? В него се изследват дали хората, които най-често са обект на расизъм, носи това нещо в себе си. И експериментът представлява следното нещо. Това нещо се прави в Америка и се прави с чернокожи и с бели. Да. И се дават на деца кукли. Бели кукли и черни кукли. И питат децата, коя кукла ти харесва повече? Черната или бялата? И всички така репликирания на експеримента показват, че и белите и черните деца винаги избират бялата кукла. И за белите деца това е нормално. Обаче за черните деца, когато ги питат, защо избираш бялата кукла, когато ти си черно, нали? Да. Те казват, бялото е по-красиво. И оттам всичките хора, които работят по този ресърч, заключват, че най-вероятно през многото години на хората, чернокожите, им е насадено в главата, че бялото е по-хубаво. И съответно те самите носят това нещо в себе си, че едва ли не винаги те, като които не са бялото, са по-лошото. Да, по-ниша раса. И това, което аз много исках да направя още през студентските ми години, е да се опитам да репликирам този експеримент тук в България. Защото основната критика към експеримента е, че децата може да избират черната кукла, защото бялата кукла е с по-красиви черти. Т.е. черната кукла има по-големи устни, по-такъв нос, по-голям... Косата е по-различна. Докато тук при нас, при нашите роми и при българите, всичко е най-също. Само кожата е различна. Да, аз искам да го направя с ромски деца и с български деца, защото там приликата е много голяма. Разлика е само цвета на кожата. И тогава много силно ще видим дали именно този предразсъдък за цвета на кожата е това, което ни кара да си мислим съответно, че сме по-хубави от другия или по-лоши от другия. Там ги няма толкова тези физически черти. Много интересно, много ми се иска да го репликирам. А защото просто ти е любопитно или изводите, които по какъв начин ще те ползват? Защо искаш да го направиш? Това е много важно, защото според мен ще накарам много хора, които често са били жертва на един или друг вид предразсъдък. Аз самата Гала постоянно съм жертва на предразсъдъци. Е какъв? Ти приличаш на Ева Лонгория, ще си жертва на предразсъдъци. Не за външния вид, защото те предразсъдъците не са само за външния вид. Те са във всичко. Хората, това, което си говорихме с тебе, много често съдят. Било то по цвят на кожата, било то по поведение, било то по това колко си скандален. И затова някакси ми се иска, правейки такъв тип експерименти, да накарам хората да се замислят за някои неща, дали когато пък ние самите се чувстваме жертва на предразсъдъци, дали самите ние не носим това виждане в себе си и дали самите ние с по-плахото си поведение или с по-защитното си поведение не го предизвикваме от другите. Като казваш поведение, ти смени твоето. В теб има някаква промяна след Big Brother, която не знам, сякаш се усеща в присъствие, в говорене, може би в нещата, които правиш. Аз не следя всичко, което правиш, но мисля, че и там... Гала, аз съм... Много съм щастлива, наистина. Искам искрено да ви кажа, че много съм щастлива, защото не мога да повярвам, че един реалити формат ми даде толкова много. Ти ме гледаше през цялото време там, видя моментите, в които аз се промених и Гала. Наистина това не е било за пред екрана, аз научих много неща за себе си. И даже мога да кажа, колкото и парадоксално да звучи, че аз там се намерих на Глена.
наистина си я намерих и откакто съм излязла, се държим. Ти връждуваш с нея доста. И постоянно... както с зените ти показваш среден пръст на себе си, на Миглена също. Да, точно така. Не по такъв начин, нали? И затова може би дълго време съм се залъгвала, че това е окей. Да. Но аз много често жертвах себе си в името на нещата, които смятам, че са важни, на целите ми, на работата ми. Аз постоянно се жертвах във всеки един момент и аз постоянно се потисках във всеки един момент. Сега се чувствам, все едно съм разцъфнала. Какво правиш? Защо? Освен фитнеса, който казах няколко пъти. Да, грижа за себе си. Във всяко едно отношение, Гала, някак си, дори ако щеш храненето, аз от един човек, който не ядеше, защото аз буквално не ядях, се превърнах в човек, който сега се интересува не само от това да се храниш здравословно, ами от това как да се зареждаш чрез храната. На мен тези неща винаги са ми били ужасно чужди, защото аз винаги си мисля, че човек е само работа и емоции. Работа и емоции. Сега искам да ви кажа една много интересна техника, тук видях, че говорите за работа. Казва се живоядство. Кажи ми, защото ми е много интересно. Как ти, бидейки жител на град, окован от бетон и стомана, си се отдала на живоядство? Това е много ми е интересно. Живоядство, това е една техника, в която тя е много близка до суровоядството. Обаче тук се стараем да ядем основно неща, които преди малко са били живи. Тоест, да откъснем от дървото една ябълка, да откъснем от дървото една слива. Понеже живееш на булевард България, там е пълно с ябълки и сливи. Чуди се през колко дни ядеш просто мекс. Не, искам да ви кажа, наистина ще се оказа, че има на места в София овощни градини, които овощни градини ти позволяват да влизаш вътре срещу някакъв абонамент, да си набереш това, което ще хапнеш. Същото се случва и в биофермите. Може да отидеш и да си набереш или в някакви малки производители. Ходила съм до боксата за зеленчуци, моля се, за да попитам специално къде мога да си набавям такива неща. Също нещо друго, което е изключително лесно, сега надявам се да не прозвучи странно, защото за хора, които не са запознати с тази техника, може да прозвучи странно. Но едно от нещата, в които има най-много витамини, колкото и парадоксално да звучи, са малките тревички. Тоест в детелинките, в глухарчетата. И нещо, което е изключително препоръчително, е примерно отивате в Витоша, събирате малко детелини, глухарчета, слагате в блендера, мелете... И може и салата да си направиш. Смесвате ги, и сега да не берат хората, каквото им падне, защото има и отровни треви. Сега говорим за тези, които... Тучениците, например, е една сега пролетна трева, която е изключително добра. Да, и в Гърция изключително много се яде, да. Точно така. Просто не може да си представите... Аз го правя от много... скоро правя го от около 10 дни, но не може да си представите с колко много енергия ме изпълва, защото тогава, ако се замисли смисъла на храната, е да не дава енергия. Обаче храната, която ние ядеме, е толкова мъртва, че тя в най-добрия случай няма да ни даде нищо. Просто ще запълни тялото ни, да не говорим за храни, които са замърсени, които пък взимат от енергията ни. Ако ние се научим да ядеме неща, които са чисти... Не ме, малко време ни остава, не ме отклонявай, защото храненето е прекрасно, спорта е прекрасен, работата, която ти носи удоволствие, е прекрасно, но според мен венеца на всички тези прекрасни неща е любовта. Да. Съгласи се. До тук добре. Сега кажи, освен да, има ли я, търсиш ли я, отворена ли си за нея? Гала, спрях да търся любовта и това се случи точно в момента, в който сякаш започнах да приемам повече и да харесвам себе си. Тя пък тогава взе, че ме откри, понамери. Не ми се иска, Гала, да говоря, защото аз съм... Обичам за тези неща да изпитвам нещата във времето. Сега ще се случи, че утре, други ден ще се разделим или нещо такова. Но обещавам, ако още малко се докаже във времето, тук първо ще разкажа. Благодаря ти, ще го запомня. И ти пожелавам да се случи, защото знам какви криле дава това на една жена. Чувствам се щастлива, Гала, и за пръв път в живота си се чувствам пълна. Защото спомниш ли си, когато в Биг Брадър ме попита за любовта и аз стоях една почти преглъщаща и казах, ами аз не съм я усещала, аз не съм я преживявала. И се чувствах все едно, никога не съм живяла, а сега се чувствам наистина щастлива и много благодаря за цялото това. Ей така, да блестят се очите ти. Обаче наистина гледам те, някои неща казваме, други не. Освен, че спортуваш, освен, че се храниш по определен начин. Виждам, че брекети си сложила, не се виждат, но си сложила брекети въобще. Грижиш се за себе си. Много се грижа за себе си. Преди се грижеше за работата си. Преди се грижах за работата си. Сега много се грижа за себе си. Нека да кажем и за това, за брекетите. Много е важно, защото аз като дете, майка ми искала да ми слага брекети, но аз като всички деца изключително много съм казвала не, не, не. Направете го, докато е... Майка ти е читав човек. Аз казах на дъщеря ми на 5 години, почваш с брекети до 18. Но наистина,
направете го докато сте малки, защото после, когато сте на 27 като мен, ще ви бъде много по-трудно, защото много важно нещо да кажа. Бреките, особено когато са за прибиране на захапката, като при моите, освен че чисто физически те променят, те много те и балансират, защото всяка крайна емоция при мен в момента носи болка. Ако много се засмея, ако много се разкрещя, това носи болка. И това ме научи да се обера сама в себе си и станах друга. Кажи ми за пътуванията. Знам, че обичаш. Планирала си вече в следващо, а си била в Тайланд. Бях в Тайланд. Скоро. Бях намислила 10 дни само да почивам. Разбира се, не ми се случи 10 дни да почивам, защото на третия вече бях... Но хареса ли ти? Много ме хареса, Гала. Много ме зареди. Защото това да срещаш една коренно друга култура, една коренно друга природа, ако ще е страшно много ме изпълни с идеи. Много добре се изкарах, същевременно успях да съчетая работата и пътуването. И сега смятам да си направя, само да свърши реалитето, разбира се, и смятам да си направя пак такова, пак до някоя... Ще дойдеш да разкажеш за двете тогава. И за тази, а дано тогава да се убедим, че това е любовта. Мекс успех ти желая на всичко, което правиш. Благодаря. Благодаря ти. Чао, до утре в 9:30. Чакам ви на кафе.